Добър вечер! Вие сте с централната емисия новини. Аз съм Радина Дойнова. Ето и водещите теми от днешния ден. Унищожени площи със слънчоглед в Шуменско. И още, какви са предвидените изменения в наредбата за доброволците? Трудна година за пчеларите у нас. На 100% са поразени площи с пролетници в Шуменско след паднала градушка. В селата Мадара, Илия Блъсково и Друмево ниви със слънчоглед са унищожени напълно. По информация на Националната асоциация на зърнопроизводителите, ледените късове не са засегнали блоковете с есеници, тъй като те са почти прибрани. Близо 5 литра на квадратен метър е количеството дъжд в Шуменско. От хидрометеорологичната обсерватория в града съобщават, че ледените зърна са били с големина до 15 мм, а градовата фаза около 10 минути. От напълно пропадналите ниви в страната най-много. 60 000 декара са унищожените посеви с слънчоглед. Следват тези с пшеница над 24 000. От градушките до момента става ясно, че най-сериозни са пораженията в Търговишко и Плевенско. По данни на Земеделското министерство във Велико Търновско са подадени 75 заявления, в Шуменско 53, в Софийско само 3. Едра градушка с неправилни форми. Изобщо голяма тревога. За втори път този район, въобще Шуменския район е поразен. Неприятна работа. В този период на развитие, в тази степен на вегетация, нищо не може да се направи. Става е по-лошо там, където е чукнала градушката, не е прекършила питата или не е съборила съвсем стеблото, започват инфекции, започват болести. Има поражение и в площите с Царевица. Предстои комисии да оценят щетите, а стопаните да решат как ще обработят засегнатите ниви. Според анализ на Земеделското министерство, 10 пъти повече са пропадналите площи спрямо миналата година. Експертите обобщават и по-дребните поражения. До 50% щети има върху близо 290 000 декара. Между 50 и 100% са пораженията върху 250 000 декара в страната. Най-близката до Шумен ракетна площадка е в Плевен. Североизточна България няма. Централна, северна и североизточна няма. Дунава, ако сме в обсега на румънските ракети, някои колеги частично се спасяват, защото румънците гърмят. Градушка с размерите на грах и лешник е паднала във Вършец и Враца тази сутрин, съобщават от Националния институт по метеорология и хидрология. Доброволци при бедствия, пожари и извънредни ситуации ще излизат в платен отпуск без разрешение от работодателя. Това предвиждат изменения в наредба, качени за обществено обсъждане от Министерството на вътрешните работи. До сега, за да помагат на пожарникарите, доброволците излизаха в неплатен отпуск. Им трябваше разрешение от работодателя. Въвежда се промяна, която предвижда след регистриране на доброволеца, кмета да уведомява работодателя, че негов служител е доброволец към общината. В проекто на наредбата е записана още възможността доброволните формирования да се сдружават на териториално и национално ниво за решаване на общи въпроси и за постигане на цели от взаимен интерес. Регламентира се и възможността фирмите да създават доброволни формирования за своя сметка. Трудна година за пчеларите. Земеделските стопани търпят загуби заради високата зимна смъртност и по-низките добиви от мед. На места в страната годината е нулева. От бранша ще настояват за държавна помощ де минимис. За сега няма изгледи минималната помощ да бъде отпусната. От Обединен български пчеларски съюз са подали докладна записка до служебния земеделски министър още през месец март. На която докладна записка беше отговорено, че за да се отвори тази схема за подпомагане, трябва да се предоставят протоколи от ветеринарните лекари, с които да се докажат причините за повишената зимна смъртност. Предоставянето на такива документи от всички пчелари в страната е абсурдно, смятат от бранша. Те ще направят нов опит за дискусия със сегашния земеделски министър. Документа, с който ще изискваме отварянето на тази схема, ще претендираме, ще искаме да отпаднат изискването на тези документи, тъй като това само обременява
пчеларите и с нищо не ги подпомага. И с нищо не доказва, че те са надлежни пчелари и че не са купили от някой друг производител меда и го продали, за да получат de minimis. От бранша заявиха, че помощта им е необходима сега. Тя ще бъде използвана за закупуване на ветеринарно-медицински препарати, захарен сироп за подхранване и всичко необходимо за отглеждането на пчелите. Към Европа. Огромни горски пожари бушуват в Южна Франция. Огнищата са десетки. Унищожени са близо 3000 хектара горски площи. Стотици жители на засегнатите райони са евакуирани. Предохранителните мерки за населението стават в сила и днес. По данни на местните противопожарни служби, причините са свързани с сухото време и високите температури в комбинация с силните ветрове. Пожари бушуват и на френския остров Корсика. Вие сте с централната емисия новини. До края остава да видите. Земеделската земя и общините. Как да опазим имуществото си? Протест на рибари пред Екоминистерството. Превръща ли се Земята в пластмасова планета? Държавата и общините трябва да пазят имуществото си и да умеят учтиво да казват не на отпадането на мораториума за продажба на земя на чужденци. Това е мнението на Донка Михайлова, заместник-председател на Националното сдружение на общините в България, което тя обобщи пред репортера Ваня Манолова като кмет на община Троян. Повече от 20 години общините у нас неуспешно устояват своята финансова децентрализация. Лесно е за един кмет да асфалтира улици, да построи сгради, да разпродаде земя. Но какво ще остане след това? С такъв аргумент Донка Михайлова, заместник-председател на Националното сдружение на общините в България, си обяви против отпадането на изискването за уседналост от 5 години, за да могат чужденци да купуват българска земя. Очаква се това да стане със закон на Народното събрание през месец септември тази година. Каква е вашата позиция, ако имате вече становище? Моята позиция е, че трябва да пазим, съхраняваме и развиваме общинското и държавно имущество. Не бива да разпродадем нашата земя. Като кмет, аз съм била много внимателна винаги, вече 6-та година, когато става дума за продажба на общинско имущество. Има ръководен въпрос, който трябва да си задаваме при решаване на проблеми, свързани с земята и общините, твърди кметът на Троян Донка Михайлова и убедена, че самата тя го устоява. А след нас? Какво се случва след нас? Как тези, които ще дойдат след нас, как жителите на общините, в които живеем, ще се справят с този проблем. В очакване на 150-я рожден ден на град Троян до година, общината е украсила кръстовищата на града с красиви керамични статуи, съдове и е децентрализирала някои от услугите в района. И през тази седмица продължава дебатът за отпадането на забраната за продажба на земя на чужденци. Мнения на стопани от региона на Плевенско събраха репортерът Анета Божидарова и оператора Даниел Драганов. Христо Иванов е потомствен земеделец. Стопанисва 5000 декара земя в землището на село Рибен, Плевенско. Отглежда зърнени и бобови култури, също и зеленчуци. И чужденците да я купат, те няма да занесат чужбина. Тя ще остане тук. Ще я работим и ние пак и ще й плащаме на тях найема, която ще бъде купена. Но според мен това са повече спекулации и нажижаване на обстановката. Интереси. Николай Романов е потомствен животновът от село Комарево, Плевенско. Отглежда близо 100 крави. Нашата земя предварително е продадена. Лошото е, че продавате тия, които никога не са се борили, те не знаят каква е цената на земята. Защото земята, която се разиграва като разменна монета, тя е наследство от нашите деди и бащи. И затова хората са давали калта под ногти си да си купат, а нашите... Тук се навъдиха най-различни, не знам как да кажа, прекупвачи с пари, а това са пак нашите пари, които ги украдоха преди години и купуват тази земя. И те искат да се разреши това. В отпадането на забраната на продажбата на земя на чужденци, Николай Романов вижда част от определена схема. Една от най-добрите земи в Европейския съюз е нашата в Дунавската равнина и Добруджа.
и ще има много добра цена. И всички тия игри, тия фирми, тия групировки, които са накупили земята, те са го направили с тая цел. За да дойде един ден, момент, когато ще продадат земята, си напълнат гушта с пари, но не свят, че занесат ли нещо. Рибари от Сдружение Балканка с протест пред Министерството на околната среда и водите. Причината – изтребването на пъстървата в река Въча заради източването на язовир Цанков камък. Подробностите в репортажа на Даниил Андреев и оператора Иван Цвятков. Преди това рибарите са извършвали зарибявания на водоема. Според тях екологичното министерство не оказва контрол върху язовирите. През последния месец Цанков камък е източван няколко пъти, а реката остава суха като барут. Сумати риби измряха в реката под язовира предишния път, като го източиха. НЕК са задължени по закон да изпускат вода в реката, независимо какво се случва. И НЕК за пореден път нарушава закона. Ние ги предупредихме, министерството предишния път, те нищо не им направиха. Това е планиран ремонт, заявиха от Националната електрическа компания. На всеки 5 години трябва да се направи оглед на това съоръжение. И тъй като е пръв оглед, го правим много внимателно, защото ако сега не го направим този оглед, има опасност след време да стане наистина една много тежка авария. От Екоминистерството са уведомили обществеността на интернет страницата си за ремонта на язовира. Имаме уверенията на НЕК, че ще направят всичко възможно този ремонт да приключи в съкратени срокове или възможно най-скоро. По график би трябвало, доколкото си спомням, следващия месец да приключат тези дейности. Цанков камък е проблемен, защото е изграден върху карстов терен, който пропуска водата, обясняват от Сдружение Балканка. От Националната електрическа компания заявиха, че се слага специална мембрана, която ще предотврати изтичането на водата. Тоест това, че е карстов район, не е проблем от гледна точка на стабилитета и сигурността на съоръжението. Взети са мерки. Риболовците са против изграждането на язовир Яденица, защото той ще се изгради на геоложки терен, по-лоши от карста. А зелена светлина за строителството на язовир Яденица даде Висшият експертен екологичен съвет към Екоминистерството. Проектът включва изграждане на водоем и тунел за връзка с язовир Чаира, както и увеличаване на обема на долния изравнител на централата. Съветът предлага министърът на околната среда и водите да издаде решение по оценка на въздействието върху околната среда. И оставаме на тема околна среда. Земята се превръща в пластмасова планета, коментират американски учени. Производството ѝ е повече от 9 милиарда тона в сравнение с това от 50-те години на миналия век. В наши дни пластмасата е навсякъде. Учените изчисляват, че от произведените пластмасови принадлежности почти 7 милиарда тона вече не се използват. Само 9% са рециклирани и други 12% изгорени. Така остават 5,5 милиарда тона на сушата и във водата, които са се превърнали в буклук. От Екологичното сдружение за земята се опитват да променят човешките навици с кампанията «Свободни от пластмаса». Виждаме навсякъде, че пластмасата просто се увеличава неимоверно последните години. В България ние сме така на челните места в употреба, без след това да има рециклиране или някакви мерки за намаляването ѝ. Пластмасата се използва основно за опаковки и потребителски стоки, както и в строителството, автомобилостроенето, производството на облекла и други. Наистина към потребителите да се замислят колко найлонови торбички ползват, колко пластмасови чашки, дали трябва да си сложат сламка в коктейла или могат и без нея. Има алтернативи на пластмасата, като стъклото и хартията, например, допълват от за земята. Все още човечеството произвежда повече бетон и стомана, отколкото пластмаса, но техният полезен живот е по-дълъг и се преработват по-добре. Така се разделяме. Не пропускайте късната обзорна емисия новини в 22 часа и 30 минути. Спокойна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.